Какво правиш, бе? Абе, колко часа? А откъде я знам, бе? Ще навънка още е тъмно. Абе, нещо не ми се спи, бе. Съобщение е толкова късно. Какво? Абе, не знам, някакъв голем човек на снимка. Прича ми на 23-24 години. Брат, чуй какво пише. Какво? Брат, ние сме богати. Си купиме къща, кола, Порше. Какво пише той? Ай, брат, не виждаш, че там пише, че сме спечели 1 милиард лева безплатно. Брат, мисля, то е истинско. Абе, ти ма умен ли си, бе? Помисли ли, ще бъдем богати? Ще си вземем мъже и помисли си, ще го караме. Къде ще ходиш толкова късно? И без това не е верно. Не, отивам сега. Айде, чао, аз тръгвам. Това се нам стай тук само. И аз сега какво ще правя? Къде са ми парите? То няма никой тук, бе. Да си хода ли? Ще остана, ще почакам малко. Кой е това, бе? Кой си, бе? За парите ли идваш? Абе, така. Няма да ги вземеш. Едно. Той какво направи толкова много време, бе? Брат, той е вече сутринта. Но не, аз отивам там. Я не знам къде да хода, къде съм тръгнал, бе. Аз ще изляза малко да се разходя. Брат, сигурно ще ходя там в почта да проверят. Пашо, събуди се, бе! Събуди се, бе! Брат, постава! Какво направи, бе? Боли ме главата, някой ме удари. Брат, тръгвай да си ходим, тук повече няма да идваш.